след към аз Фенера, разстоянието между очите беше такова. Да. И излезе като руска подводица. Какво хвана, бе, тата? Здравейте! Твичери, хванах едно голямо попче! Някой го беше донесъл от щатите. Да, и пиранията, предполагам, и тя. Всичко е от там. Да. И пувка ще ми трябва. Като ромаш. Сега ще ви кажа. 0,4 и така по-продълговата, ако може. Това не го виждам, да, с бял надпис, не го виждам. И тази е добре. За тези гумички имате ли? Да, ще. Нека са тези две, тази. И трите направих. Значи направихме основна линия, поводи, пувки, червеи, ловца от тия, които имат най-дребните ми, да ми някакви тия принозелените. Добре, пони ми го. Чакай да слезе. Какво хвана, бе, тати? Каква риба хвана? Ето такава! Верно ли е? Да! Махни червио. Ма ти ли я хвана? Да! Как я хвана? Я кажи, какво ще кажеш на твичерите? Здравейте! Твичери, хванах едно голямо попче! Трябва да се научиш как да му откачеш куката. Как? Сега да го заложим в някоя сисе. Няма ли да го връщаме? Няма да го заложим в сисе. Няма catch and release. Здравейте, твичери! Така започваме риболова на река Дунав. Първо с малкия, малко да му покажа от риболова на пувка, ще се пробваме да ловим попчета и оклей. И след това аз на следващия ден ще се пробвам да хвана някой разпер, ако това изобщо се случи. Но поне е да покажа на малкия Дунава за първи път. И аз едно го виждам за първи път, защото отдавна не съм идвал. Я покажи, тати, колко е голяма рибата, която хвана. Е, толкова е голяма. Да? Каква е тая риба? Кажи. Тази риба е попче. Попче. Това е най-лесната риба, която може да се лови от деца, попчета, защото не трябва да го засичате, то се само засича и директно го вади детето. И още едно ли хвана? Да. А така, мятай на чичо ти, Ники, телескоп. Хванах едно малко попче и най-красивото е то. Добре, так. Добре, ей, да, верно, много красиво това попче. Страхотно. Се го пусна при другото. А после какво ще ги правиш? Ще ги пускаме? Не, вкарваме в къщи. В аквариум? Да, в аквариум, при другите. Айде. Е така, виж как се маха, гледай, няма ти ги махам аз. Хващаш куката за стъблото и изнизваш от устата на попчета. Е по този начин, разбрали? Ето, айде слагай си го в шишето, внимавай да не се спънеш. Повдигни, спута на пувката повдигаш. Леко, не толкова бързо, пускай пак в водата. Чакай, като мръдна пувка да засичаш, ясно? Е, ковнати, чакай. Дай. Ето го, браво! Хванай! Браво, бе! Ще го бъде ли? Лек ден и на вас! Живи и здрави! Живи и здрави да сте! Твичери, аз хванах риба, сега ще ви видите малко континент, колко съм добър! Тебе, тати, аз докато намера статива и ти хвана още едно, я дай. Ето го. Абе, голям кев, бе, тати, са тия попчета. Не, айди, изводи. Докато тати се прибираш раничето, аз хванах едно попче. Чиго, давай. Ей, изпусна го, нищо, пускай пак. Давай. Тука ли е? Тука. Браво. Айде, откачи си го сега сам. Не, не са големи, бе, тати, манички са, тия са бебета. Я ще на попче! Да не ти избяга въдицата във водата. Добре, че въдицата на чичотиник ни струва 5 лева. Може да хванем змия с риба.
Майка ти няма да хареса това. Защо няма? Защото ще се разсърди. Помниш ли последния път, като донесохме добийските хлебарки, какво стана? Тия дето бяха големи колкото костенурки. Да. Какво стана? На майка ни се скара. Айде, взимай си го, слагай в шишето. Виждаш ли? Чакай, хванала е попче. Чакай, тя сега ще излезе на брега да го изяде. Видя ли? Дай с нещо с какво да я хвана. Стой там. Стой там, не там, не с тази пръчка. Чакай, че майката ще ни бие. Стой. Дай тук, ела тук. Ела, че тя като не видиш, избяга. Дай пръчка. Дай. Виждаш ли? Виждам. Не я виждам. Ето. Виждам мята къде яде помощ. Ето. Хоп! Избяга. Видя ли? Ето там. Да, скри се. Виждам и опашкото. Ти пръчка, ако те нападне. Вземи. Стой сега тук. И не мърдаш, като излеземе, викаш ясно. Айде. 30 попчета по-късно. Малкия се налови, може и аз да хвана нещо. Ще пробваме разперите. Въпреки, че нищо не гони, това е само трио, който доста добре се справя с тях. Няма, гледай си там твоите примамки. Дай ми го насам. Ей, тия са някакви черни, бе, тати. Готово, бързо го слагай там. Леле, как лавна. Бориса е кълвет и яко. И ти взе пувката. Ми няма тия пувката, някакво попче ти я взе. Я чакай, пази се. Да. Бързо слагай ги тук. Браво. Ето ги, гледай колко са големи. Верно са големи. Слагай ги бързо при попчетата. Ето ти кепче, ако искаш. Ситуацията. Еми аз знам от местните там, че нищо не хваща. Нищо не хваща. Ей, тия момчета, къде ходих с тях и те нищо не са хващали от месеци. Оклей чат пат може да се хване. Не, бе, ние за штуки ходихме. Штуки, даже штуки и да друго времето по това време е там. Няма, нали? Чао, ще се видиме до следващото видео. Общо взето от това, което чувам, хората, които минаха риболовът тук в района е доста труден, както по Дунава и така и по язовирите Кула и Старопатица. Да кажем, почти невъзможен. Общо взето се хващ някакви епизодични риби, но мисля, че имам 2 дена, в които имам по 3 часа риболов. Ще се опитам да направя максимума и да хванем някаква дунавска риба. Освен попчето, което хванахме с сина ми. Айде, почваме! Един след друг и по едно време изчезнаха тия ягълъци и отгоре само нещо прави вуд. Светкам аз фенера, разстоянието между очите беше такова. И му виждам очите. Викам, тук има нещо огромно. Нещо голямо. Порядъка на 4-5 кг. Да. Бели, и разпери. Бели риби. Бели риби. Предимно тъмната част на нощта. А сега какво от кило около килограм? Килограм са масовите. Тези, които ги пускаме, има и по-дребни. И викаш на всеки 10 хвърляне се къса. Даже и по-често. Ти не знаеш къде е, да? Къде е риба? На изобира ще оцелиш нещо, ама тука. И вечерния рибов се оказа доста труден. Говорих с колеги, които ловят риби и общо взето резултата е много тегав. Утре за първи път ще опитам рано сутринта да хвана нещо и да половя поне 2-3 часа на дъно. Вече се намираме на река Дунав, на място познато като близо до Колодрума, 120. Сменям различни видове примамки, за сега без успех. Малко по-късно ще ви покажа какви примамки използвам за разпер. Положението никак не е розово тука. Рибите са трудни, ако изобщо ги има, защото сега вече не съм виждал до сега да удря разпер. Играят някакви риби, първоначално видях, че се оклей, после се видяха и по-големи риби, такива като муронажи, но няма следа от хищник, както ми казаха всички тук местни. Общо взето дунавския риболов е адски труден. Има доста риба, но не по всяко време на годината и не по всяко ниво. Трябва да познавате реката, кога, къде да отидете. Аз в случая пробвам така набързо за 2-3 часа.
с надеждата да хвана някоя разперче. Ударете един мощен лайк за късмет, защото този път наистина ще ми е необходим. Ако за първи път попадате на канала, се абонирайте за него. Усещането да мяташ в най-голямата река в България е наистина неописуемо. Дори и да няма риба, не знаеш какво ще ти удари. Виждал съм пред мен да се обръща сом. Разперите са ми мятали оклей в краката. По 10-20 оклея са ми се мятали в краката. Наистина е нещо неописуемо, но трябва си всеки ден на реката, да си упорит, да познаваш добре реката и изобщо не се отказваш, а капото да ти е пръв приятел. Ще говорим малко по-натам за капото, когато стане реалност. Всъщност мъката при разпера започва тогава, когато го откриете къде е шляпа. Малко по-надолу чух къде е шляпа разпер. Сега ще отидем да го видим. Защо започва мъката тогава? Защото сега си ловите спокойно, не виждате, че има риба и просто мислите си, че няма риба, но страшното идва, когато видите разпера. Удря до вас, покрай вас, в краката ви, а пък вие изобщо не можете да го хванете. Мятате какви ли не примамки, какво ли не, и без абсолютно никакъв успех. И може да ви изкара извън равновесие. И така 1, 2, 3, 4 часа, седмица, 2, месец, докато ви откаже, изобщо спрете да го търсите. Познавам много такива хора. Обаче, всъщност, каква е цаката и защо се получава така? Защото там, където виждате, че той гони, вие мятате, но той вече след като е ударил оклейте там, се е върнал в мястото си за атака. Тоест, те не стоят там, където удрят, ми стоят 2, 3, 5 метра по-надолу, 10, някакви ями, прагове, излизат, стрелкат се, затова им викат сребърните стрели, стрелкат се, удрят и светкавично се връщат. И вече вие, когато сте метнали, няма абсолютно никаква риба там, където сте метнали вие. В случая трябва да предположите евентуално откъде излиза и откъде си прави атаките. Някакъв ужас е с тия комари. Един ден, за два дена тук във Видин ме нахапаха толкова, колкото за 15 години в София. Заради това Дунава е една от най-опасните реки за плуване. Виждате водовъртежите. Те образования са причина за множество удавяне. Какво прави водовъртежа? Завърта ви, удря ви в дъното и след това ви изплюва. Тоест, какво трябва да не трябва да се борите с него, трябва да се отпуснете, да ви удари от дъното, след това се отласнете настрани, евентуално и да може да избягате. Не ми се е случвало да ме хваща водовъртеж, въпреки че съм пускал километри по Дунава, 6-7 км отгоре извън града, до някъде тук съм се пускал по средата на Дунава, сега и 1000 лева да ми дадат, никога няма го направя това. Добро утро! Изигра ли някакъв хищник? Ти успя ли да хванеш нещо? Умели по. Има и едри, я? Да, ние вчера с сина ловихме такива. Добро утро. Добро да бъде. Излиза ли нещо? Ти за шаран? За шаран, ама това ми е колко, 5-6 ден. И? До те минават. Не е баба още. Ни хищник, ни шаран, ни крокодил, ти разбираш ли какво нещо. А поне шляпат ли някъде или не хищници? Хищник не мърда въобще. Два пъти се обърна беламур и шаран, липа 3-4 пъти, обаче рипа на другия бе. Оу, его е там. Ей, да. Видели го. Ма шаран беше това, нали? Шаран. И то хубав. Е, това е така наречения мръсен канал, хора. От тук се излива мисче канализацията. Тук е по-добре да не мятате. Виждате как ври. Обикновено при високо ниво тук все пак се задържа някаква риба. Обикновено стоят е така за дърветата, точно като пастървите. Преди години е тук схващах щуклета, но беше така щукарска година. Тук на една година избия щуката, 4 години я няма. Ако си извадите тук телефона, няма нужда да скролвате, те комарите скролват вместо вас. И няма ви казвам как смърди. По-добре и да не мятам, че ще ми разяде влакното. Как е резултати? Абсолютно никакви. Той риболов трябва 1000 хвърляния да ти удари един разпер. При тебе нещо с лодката? Абсолютно зле беше. Последния път се записах. Наш най-после 1-4 кг и половина. Ма ти за сом ли? Да. Значи много слабо. И с лодка. Е, това са храната на тия къде търса аз. И щом ги има вече, ще почне хищника да се проявява. Пружина, барбар с куките. Да, за топчета нещо, за шаран е монтаж това. Печелете си шапка Twitch Fishing. Имам 5 шапки за раздаване. Познайте в кой град съм. Чакам ви тук до тази статуя. А първите 5
човека, които дойдат, печелят. Ще стоят тук 40 минути, ако никой не дойде до 40 минути или дойдат двама или трима и останат няколко шапки, ще ги разфърлям в целия град по-точно и там ще може да си ги намерите. Ще кача снимки във Facebook страницата Twitch Fishing. Ай, чакам ви! Къде ме си, бе, уча? Не си ли на бачка? Не. Сядай, сядай. Избери си шапо. Така и така си първи. Риби няма, само жега. Здрасти. Откъде тичаш, бе? Абе, аз си живея наблизо ми. А, в тая жега. Направо изтичам за тук. Избери си шапка от тия четирите. Здрасти. Здрасти. Виж съм аз, приятно ви. Избирай си шапка, тия трите остане. Вземам бежевето. Днеска на късметно паща, че съм отпуска и излезнахме малко по града. В един клип около Бъкстън, където се цикаш и по каналите. Къде? А, София, Бъкстън. Да. И там минах тогава, и даже мило в един клип. То те има в клипа, човек. Да. Сетих се. Там надолу на това имате, да. Сега се сещам. И сега пак. Е, верно, ти е на късет. Бежевето, той ме запали по тема. Той ли ти показва? Аз 10 години не бях ходил изобщо за тук. Здравей. Избирай си шапка. Останаха морските цветове за теб. Ай, да, тъмно. А, така. Екстра. Да. Ти ли му показа на братчет ти канал? Да. Помня, че още там беше началото. 1500. Аз виждам, аз приятно ми. Е, ти си последния. Точно на време. Избирай си. Последна. Много благодаря. Моля. Охо, здрасти. Няма шапки. Е, има стикери. Закъсня. Да, се мишам, аз приятно ми. Нищо, следващия път, ако дойде след месец, ще има повече. Това беше инцидент. Здравейте, с нас се свърза една майка, преди мъничко. Ставаше въпрос за едни шапки, които мишката подарява в град Видин. Оставил ги е на паметника и трябваше хората за 40 минути да стигнат до там и да ги намерят. Оказа се обаче, че някаква лудница е настанала, хора бягат от работа, бягат от училище и тичат да гонят мишката. Естествено, шапките са свършили много бързо. Те бяха, не помня, мисля, че бяха 5 броя по спомен. И в крайна сметка, така или иначе, майката беше малко разочарована, като и звъняхме, защото се оказа, че най-вероятно няма да успее да стигне бащата на време. Заради това решихме да направим една изненада и да извъннеме ние да и подарим една шапка от нас, тъй като мисля, че това детенце ще се зарадва много и ще бъде нещо, което ще запомни цял живот и може би ще стане един риболовец за цял живот, което също е много по-важно. Много важно е да радвате хората около вас, бъдете щастливи, раздавайте светлина, любов, защото в крайна сметка всичко друго е лъжа и измама. Айде, пичо, звъниме на майката. Да, моля. Здравейте, от Twitch Fishing ви се обаждам. Преди малко се чухме. Дали успя да стигне бащата? И дали... Стигна бащата и каза, че никой няма там. Да, защото са свършили... Да, Мишо ми каза, че са свършили много бързо шапките. И тъй като вие ни извъннахте, решихме на вас да ви направим изключение, да ви подарим една шапка, тъй като вярвам, че се зарадва детето. Дали имате нещо против да ви подариме шапка? Напротив, как имаме против, но ще бъдем безграда с един и това е но атрактирате. Така, да зарадваме детето. Важното е да се радват дечицата, защото все по-малко деца се занимават с риболов и това е едно страхотно начинание. Оставихме 100 лева при чичито. Тук съм идвал цял живот да пазарувам. Няма как винаги, като си идвам на Видин, идвам да оставя някой лев. Взех си много як воблер за разпер и директен телескоп за детето да не се мъчи с тия колци, дето го мъчих оня ден. Но взех един хубав карбон, в смисъл най-хубавия, дето имаше в магазин, с подсилени снатки. Сметката ми беше 77 лева и чичито каза, е ги двете еврейски числа на щастието, ако не фанеш имаме разправия, ще се караме, ако не фанеш риба. Ето и в магазина на Sony може да намерите Nord Stream Invict 2. За видинчани специално, спешъл. Първите въдици, които давам на търговци, са във Видин в родния град, така че може да посетите тук, да видите Nord Stream, е новия Invict 2 на руснаците модел 2021. Надявам се да ви хареса твичери и да вдигне малко нивото на магазините. Не си ги купувайте от мен от сайта, вземете си ги от търговците във Видин. Nord Stream въдици може да намерите и тук, в Боян Чонос магазин, как се казва магазина. В магазин на Слука също може да намерите Nord Stream Invict във Видин. Ай!
Ако купите Invict 2 от някой от магазините във Видин и се снимате пред магазина, от който сте го купили, изпратете ми снимката на Twitch Fishing във Facebook групата и ще ви изпратя едно CC напълно безплатно. Доставката ще е за моя сметка. Ай! Ден втори, взехме най-скъпия телескоп във Видин, 6 метра. Колко попчета имаш? 1, 2, 3. Кове ли ти? Я дигай. Има ли попачи? Да, имам попачи. Браво. Това и друга попачи. Колко попчета си хванал? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 попчета с новата въдичка. Да. Браво. За един час и половина, супер. Тук за момента това е, което намерих, ще трябва да му взема някакъв директен такъв около 4-5 метра, но наистина от по-хубав карбон и някакво тубертини евентуално или нещо друго, или някоя тик. Че брат ми си е скрил скъпата тик. Айде продължаваме с разпери. Викам, топла ли е водата? Става ли за къпа? 23 градуса. Да бе, и аз като я пипам... Моля? Викам, и аз като я пипам и топла ми... Да, прекрасна, ме ти си закъснял. не съм, бях потъмно, ама на 120. Моля? Бях на тъмно, бях потъмно, ама на 120 на колодрума, иначе потъмно бях. А фана ли нещо? Нищо. Сега мина Бен. Да. Кой за сомове, за бяла риба. Видяхте човека, който плуваше, каза, че сега проведох разговор с него, каза, че го наричат мутрата в българското изкуство и е скулптор. Може да отидем в Бала Вида да разгледаме неговите скулптори. Заговорих се пак с него, защото чистеше бокуците по плажа. Вика, вместо да ходя на фитнес, това си корем депресия, се навеждаше и събираше бокуците. Ево на такива хора. Надежда бил на полетката, не на полетката, на Кирайло и там се... Рибата на хилядата хвърляния, така наричат сърбите. Аз съм на 400 хвърляне, имам още 600 хвърляне, за да хвана разпер. Мъка. Големите разпери са истинска мъка, сега ще се опитаме да хванеме някой. Да не извадим този път късмет, ударите палци, защото ще ни е много нужен. Да бе, да не е станало прекалено плитко за тук, а? Глед, какво си взех вчера от чичето? Подобно на само трил, ами някакъв идол 9. Имат само трил, имат такъв воблер, дето имитира едно към едно имитация на оклея. То глед го, то няма игра, то просто трепти. Паркът обухи. То е първият рибарски магазин във Видин. Там съм си давал парите за закуска за кукички. Батко, това беше... То въртел го правиш тук, двойния. Това беше 100% штука. В момента сме под Дунав мост. 780. 86-ти каст без риба, даже и без бутване, нито на мене, нито на колегата. Опитите за разпер продължават. Тук поне е бързо течението, може да се изложи някой. Ще почна с едни от най-добре известните примамки за разпер. Това е примамка, която е специално проектирана за разпер. Само трил, няма абсолютно никаква игра, в силно течение съвсем леко трепти. Общо след си го представете като ловна рибка с напречна лопата, без никаква игра. Това е първото, което е за разпер, само трил. Трябва да го има всеки разпер аджия. Другото, което ще ви покажа за разпер, е така наречения аспарух. Аспаруха е примамка на ХЗЛ, Христо Златев. Повечето от вас знаят и то точно този цвят. Това е един убиец на разпери, произведен от български майстор. Тази примамка има поне, може би вече 10 годишна история, по-старите спинингисти от вас знаят, много добре познават тази примамка и всеки я притежава, и то точно в този цвят. Наистина уникален цвят за разпер, нямам представа защо удря на него. Това не е риба да е шляпа, човек. Но това е една от задължителните примамки за разпер. Както и цикадата. Общо взето и всичките примамки, които ви показвам, са тежки примамки, които гоните далечна дистанция. Много важно поне за Дунава е далечната дистанция. На другите реки, като Тунджа, Марица, разпер се хваща може би 10-20 пъти по-лесно, отколкото на Дунав.
защото Дунава е просто огромна река, най-малкото, което аз личния рекорд не съм си го хванал на Дунав, а съм го хванал на Тунджа. На Дунав имам 1000 излета, на Тунджа имам един и хванах един разпер 3 кг 71 см. Не казвам, че там е лесно, навсякъде е трудно, общо взето всяка риба, която виждате, се полага някакво усилие за да се хване, няма лесни риби, никъде няма лесни риби, където отидете и да ги убиете. Друго, което става за разпер, така наречените ратлини, било то на рапала, на урфенс, тези примамки са подходящи за разпер също. Пак вибрират, пак постигат далечна дистанция. Клатушката. Клатушката и въртележката. Мепс лонкаст, понтон 21, въобще е всякакъв вид клатушка. На тази съм хващал, защото наподобява оклей. Идеята на примамките за разпере да са тежки, с издължено тяло, да приличат на оклей, с които разпера се храни 100% от времето. Приятели са пробвали и Dead Float-а и той работи, въпреки че няма толкова голям каст както другите. Сега вече почвам към тайните примамки, които повечето от вас не знаят. Оказва се, че това воблерче работи доста добре за разпер, само слайдер, защото върви настрани, също като хъзълът. Друго интересно са повърхностните примамки. Аз съм си взел няколко да пробвам, никога не съм ловил на повърхностни примамки, но гледам, че колегите от чужбина доста успешно ловят. Ето, взел съм си повърхностни примамки, те се водят лесно с тази метална пластина. Другото много успешно нещо е това ASP, много успешна примамка и се води много лесно. 30 грама тежи е това нюню, където го виждате в момента и лови безотказно. Една от успешните примамки също за разпер. Друга примамка е Yuzuri Heavy. Това е малкото Heavy и то лети като куршум и братя му голямото Heavy 66 Yuzuri. Това е убият за разпер, предпочитат го много, а Yuzuri 66 в момента не съм го взел в кутията. Този цвят е нещо убийствено. Повече за тази риба може да разгледате в форума Fishing Mania. Там има информация, от която аз съм се учил и общо взето съм прекарал стотици часове в четене на форума как българските майстори на разпер ловят тази риба. Когато се бях запалил и бях луднал по разпер. Това е за сега. Надявам се открадна още 3-4 часа за риболов, само че този път вечер и се надявам да намерим с кой да влезем с лодка, защото всички казаха, че рибите са навътре по островите, така че все още не съм се предал. Опия едно капучино и продължаваме. Как е, капитане? Ще ги почваме. Ето тук пред яхта писам. Фърдата мън, първата пръчка на качамак и правим втората. С първото фъргане и се обръщам, така и вече гласим качамака за втората там, нали? Колко теба дава бил, брат? Казвам ти го, я такова живот, я помисли, че човек се къп. И като излезло отдоле и пропуцуна, а носа такава глава, и пропуцуната му те такива пътники, мононажи, те така. Ма какво това, разпер ли, какво? Сом. Сом? Сом. Сом. Ама голем. Да. Ама голем. Я такива колко човек има си види. Не, 3-5. Да. И излезна като руска подвойница. Те така, ама въздух у ние рибите така. Да. Ма думнали така, бу! Все едно човек е под яхтата, така шляпна. Ще отидем някъде там по тези острови, хора. Ето го този остров. Ще го посетим и него, да видим дали там ще излезе нещо. Забравяме къпането! Чакай, гледай там какво частно парти се случва. Абе, то там мъже има ли? Ноче малко по-малко, много и най-дек по-малко това. Само напред, затворих школата и тръгнах да обирам пазата и само нещо вече полускочи там, викам, какво стана, не. Тогава той се закачил. Един костюм, кило 750. Стига, бе. Ще ти си му фърлил в устата. Абе, човек, един чучо му удар по главата и се слава. Я да видим тук, какво има в кутиите. Зиме е. Да, да. Не, но... Само силикони. Само нямам въвлече. На монта.
Това съм ходил по село на язовир. Ако виж вкъщи какви примамки имам. В кометам на всичко къде е, може се пане риба, воблер ли е, силикон ли? Мен па силикона ме дразни. Опа! Опа! Батко дръпна и водицата от ръцете. Опа! Ама яскат, брат. Да, оп. Оп. Как се заговорихме? Гледай го, той ми обърна това. Драна. Мисъл ударна риба 150%. Как си говориме и ми се цена това? Абе, няма нищо, пак имаше удар, братле. Това е първият удар от 5000 каста насам. Ма сигурно беше некоя дребна, ама какво ще те? Значи, гледай, па то не е гаранция. Вчера на това на моста се пребил тук, лей. Ей, нищо не ги удари. Сутри нямаше нищо, вечер нямаше нищо и към един-два избуха веднъж два пъти така навътре. По кораб дали не са се надънили попчета в него. Ти знаеш, че и сомовете съдете ги бават от такива потънали коли. А, глед, тук какви хубави места са. Тук няма как да се дойде от... Това е, хора. Обиколихме острова, обиколихме още 2-3 места. Абсолютно капо, аз имах едно съмнение за удар. Пускам това видео не за друго ми да ви покажа колко е трудно. Вече съм направил 3 излета капо. Нали, освен че разпера е трудна риба да се гони, но трябва да се показват и капота. Не съм показвал капо от 3 години, когато бях на Гърция. А повярвайте ми, всички въртят капота, независимо дали съм аз или другите ютубъри. За да направят клип, който хващат риба, са минали през доста капота. Не си мислете, че е толкова лесно и не си мислете, че нали във вас е проблема. Как всички други хващат, аз не хващам. В групата постоянно се качват риби, във Facebook се качват риби, в YouTube се хващат риби, аз риби не хващам. Не е точно така, защото помислете си, в групите са по 10-15 хиляди човека и 30-40 се качват риби и то качват риби тия, които ходят всеки ден за риби. Или имат повече свободно време и правят доста излети. Ти всеки ден или ходят по информация на даден водоем. Не е толкова просто, така че не се обвинявайте вас, че във вас е проблема. Ходете колкото можете по-често и ще имате успех. Повече ходене и повече хващане на риби. Аз ходя веднъж или два пъти седмично и си гледам да не си позволявам да не правя капота, но имам доста дълги пази и доста кърешки риболови и капота. Както виждате, 3 излета, 0 риби. Затова направих и това видео. Споделете го с приятел, който капотясва нон-стоп. Абонирайте се до канала и до следващия път, когато пак ще гоним разпери. Чайте ни с тръбоводката от Ядунова. Ай!